капитана Илиев. Назад за Омар Баев. Много добро диагонално подаване на левия крак на Томашевич. Карагарен не покрит на задната града и това е един на един. Локомотив Пловдив изравнява резултата в 73-та минута. Георги Минчев, струва ми се, е голмайстор, но заслугата със сигурност е и на Йосип Томашевич, и на Първис Омар Баев. Страхотно бе отиграването от въздуха на Томашевич. Николай Михайлов нямаше какво да направи срещу Карагарен. Доста близка бе дистанцията. Кой е човекът, който забрави за присъствието на Карагарен? Иван Горанов подцени ситуацията. И диагоналното подаване на Омар Баев. И паса, отиграването от въздуха на Томашевич бяха от най-висока класа. Мал шанс тук за Михайлов и от може би 50-ти на сантиметра пред голинената Минчев спокойно добави в опразнената врата. На това му се казва неразбирателство. Иван Горанов чакаше Николай Михайлов да пресече.